Антонио Соколов, Николай Александров и Огнян Кожухаров от Национално професионална гимназия по прецизна техника и оптика Михаил Василевич Ломоносов в София спечелиха състезанието най-добър техник в машиностроенето в индивидуалното и отборно класиране. Те завоюваха златен, сребърен и бронзов медал с личния си резултат, както и купата на победителите в отборното състезание. Младежите показаха изключително високи резултати – 91, 89 и 88 точки при 100 възможни. При това те признаха, че в теста, който трябваше да решават, е имало задачи, които са им били поставени за първи път. След това представяне, трите момчета могат да влязат без изпит в техническите университети в България. В надпреварата, която се провежда в Горна Оряховица за 25-та поредна година, участваха 43 ученици от 22 гимназии в страната. Участниците решаваха тест с 40 въпроса и имаха да изпълнят две практически задачи. Първата бе да щриховат правилно детайли на сборен чертеж, а след това трябваше да детайлират един елемент, посочен в заданието. Сред най-добре представилите се са и възпитаници на професионалната гимназия по механо-електротехника и електроника в Бургас, професионалната гимназия по механо-електротехника Иван Бачваров Севлиево, ученици от технически гимназии в Плевен, Варна и Габрово. Победителите си тръгнаха с грамоти и подаръци, осигурени от Министерството на образованието и науката, Фондация Милен Григоров и техническите университети. За всички участници, излъчени на регионалните кръгове от Атомната електрическа централа Козлодуй, бяха изпратили специални награди. Най-добър техник в машиностроенето се провежда от 1999 г. в Горнооряховската техническа гимназия. Партньор на Министерството на образованието и науката в подготовката на събитието е Фондация Милен Григоров. Състезанието възниква като регионално по идея на основателя на фондацията инженер Владимир Григоров и инженер Райна Дряновска, заместник-директор на гимназията към онзи момент. А от 2009 година е в календара на Министерството на образованието и науката като национално. Традиционен домакин на бъдещите инженери беше професионално-техническа гимназия Васил Левски с директор Габриела Данаилова. Учениците и техните ръководители бяха поздравени за интереса към състезанието и техническите професии от кмета на Горна Оряховица Николай Рашков, от началника на регионално управление на образованието Велико Търново Розалия Личева, както и от главния експерт в Министерството на образованието и науката Росица Илиева. Подкрепа за организирането на състезанието вече 25 години оказват бивши учители от гимназията, както и представители на бизнеса, които разбират колко е важно учениците да се почувстват оценени и да останат да учат и работят в България. Защо си избрал да учиш медицинска техника? Избрах да уча медицинска техника, защото специалността е сравнително нова и дава голяма възможност за развитие в сферата на инженерните науки. Какво ти дава участието в подобен тип състезания? Участието в състезанието Най-добър техник в машиностроенето ми дава възможност да продължа образованието си във всички технически висши учебни заведения в страната. В личен план по-скоро ме мотивира да продължавам да преследвам целите си и да не се отказвам. Как се подготвиш за подобни състезания? Подготовката протича с много усърдна работа, постоянство и подкрепата на инженер Ваня Сидорова и инженер Мария Бойчева, които освен напътствия ми предоставиха и много учебни материали за постигането на нашата обща цел. Избрал ли си в кой университет и каква специалност учиш и защо? Към този момент съм се спрял да продължа висшето си образование в машиностроителния факултет към Техническия университет София, специалност мехатроника. Специалността е иновативна, широкоспектърна и ми дава големи възможности след това за професионалното ми развитие. И се надявам в резултат на тези резултати да има възможност висшето училище още от сега да наберат своите студенти в това направление, в което наистина нашата страна има плюсна нужда, а това е от инженерни и технически кадри. През 1999 година регистрирах Фондация Милен Григоров с задача да обучава и подпомага развитието на деца в областта на техниката, по-точно в машинознание, чертание, електротехника, физика. 2006 година МОН включи в своя план това събитие и тази година отбелязахме 25 години от фондацията и 24 години откакто ние създаваме и подготвяме деца
има външен кръг, който е в училищата, които може би в миналото бяха 40-45 до 50 училища, които решават задачите и след това най-добрите се явяват на заключителния кръг в Горна Оряховица, както е сега. Мога да кажа, че имаше и много добри успехи, тъй като максималният брой точки е 100. Всички, които набираха от 80 нагоре, бяха приемани в техническите вузове. Тук на място им подписваха документите и това беше много така впечатляващо и децата се подготвяха сериозно.